Здравейте, приятели! Аз съм Стас, намираме се в Пинета де Мар, Испания. Това зад мен точно до морето, безкрайната плажна ивица на областта Каталуния. На около 50 км се намираме от Барселона. Мястото е чудесно. Сега ще ви обърна камерата, за да сте плажната ивица, пясъка, има малко камъчета, но няма проблеми. Сега искам да ви покажа и хотела, в който отседнахме за една седмица. Той е точно отсреща Светло Кафявия Топ Пинеда Палас. 4 звезди и половина. Сега ще ви покажа каквото мога от него. Сега отиваме към хотела. Така, ето го хотелчето. Ще пресечем по пешеходната зебра. Това вече е към нашия хотел. Това е нещо като лятно барче, като лятна градина. Тук спокойно може да релаксираме, като пием по някои кафенци, пиричка, безалкохолно и още какво ли не. Така доста е удобно мястото. Добре, продължаваме. Сега ще влезем вътре в хотела и ще ви разкараме с някои места. Ето го, ето какво представлява Топ Пинеда Палас, 4 звезди и половина. Влизаме. Тук имаме машинка за кафе, машинка за вода, цигари. Тук е за отдих. Екскурзии, където си избираме банкомат. Така, тук е понеделник, какво има в 10 часа има гимнастика, тук има някакво удобно се нареждат вечерта обикновено, има музика, денс клуб, кариоке и така. Сега ще отидем нататък към другите места. Така, тук пак имаме допълнителен бар, в който може да си поръчваме коктейлчета и каквото желаем. Така, тук вътре това ресторанта, където се храним 3 пъти на ден. Така, продължаваме. Тук има сцена за нощни забави. Тук вечерта има денс музика, кариоке бар и всякакви други томболи, награди и представления. Сега ние отиваме към... Има фитнес, душ, сауни и така нататък. Сега ще видим къде отиваме. Ето тук това е фитнесчето. Малко е. Има един ски тренажер, 2 колева, 2 гладиатора. Имаме детски център тук. Ето го детското центърче. И това е общо взето. Фитнес е особено малък, но върши работа. Тук сме все пак за една седмица, не сме за по-голям период от време. Сега ще отидем към басейна, който е. Да ви покажа и него. Така стълбичките и так. Тук вечерата подреждат. Сега продължаваме нагоре. Сега отиваме
асансьора. Така, ето току-що отидахме горе на 8-ми етаж, където се намира нашия басейн. Тук разполагаме с бар, където може да си пием коктейлчета и разни други напитки. Имаме едно малко басейнче и един по-голям басейн. Така, водата каква е? Водата е превъзходна за къпане. Сега от нашата тераса се открива уникална гледка към морето, може сами да видите. Така леко ще направим едно завъртане. Оттам е гарата, автогарата. Имаме една улица точно пред нас, ЖП релсите и съответно морето. Като цяло нашия хотел е близко до морето. Тук само пресичаме на пешеходната пътека, както има мостчето, виждате го, тунел, слизаме и сме директно на морето. Тук има чадърчета, има място за всички. Хотел не е чак толкова пълен. Сега ще си поръчаме едно коктейлче и ще ви остава на спокойствие. Сега ще поръчаме едно мексикано. Така е тук мексиканото с тази грибничка. Опа, ето го нашето коктейлче. Сега отиваме към шезлонга и мога да ви пожелая приятен ден, а вие на мен да пожелаете приятна почивка. Абонирайте се, харесайте канала, коментирайте, задължително с камбанката. Чао и до следващия път.